Jungle. Няма какво да яде. Нямаме пари, нямам... И не могваме, мъчиме се. Възможно ли е човек да съжителства с змии и гущери, да спи в тунел на полеви условия? Възможно ли е единственото му занимание да търси храна и облекло в кофите за буклук? Възможно ли е все повече млади хора да прибягват до това? Ще видите нещо, което не е толкова лесно смилаемо за зрителя. Ще видите, възможно ли е клошарството да бъде професия? Професия клошар. Очаквайте скоро. Audio Jungle. Audio Jungle.